включване на живо от Александровска болница в София и общ поздравителен адрес от името на ДПС, БСП, КТП и БКП за юбиляра инженер Пепи Пенев. Вие слушате радио Код Александровска. Тито, приятелю Пепино и от нас от ДПС, желая крепко здраве за теб и за всички, които сме ти на сърце. По случай твоя юбилей, остани си, все такъв сладур е половина и да си купиш още поне 4-5 нови автомобила Peugeot от магазина. Да си ми здрав, честито е за теб днес. На здраве! Вие слушате радио Код Александровска. Здрав да си, Пепино, за дълго. Здрав да си, Пепино, за дълго. Здрав да си, Пепино, за дълго.